Кайсара, той се опита да намери Марселин Светослав Дяков. Той веднага се опита да повтори упражнението преди малко, но паса му бе доста по-неточен. Мирослав Иванов доста проблеми ще има в позициите на червени фланелки. Гела се забавя, за да влезат малко футболистите отгоре с наказателно поле. Търси Мирослав Иванов. Той си услужда път на дясно за Бандалов. Празна пространство пред десния бек на ЦСКА. Влиза на скорост. Проголява Мирослав Иванов, пада Бандаловски, няма отсъдено нарушение срещу него. Thank you.
изглеждаше подготвен да се справи с изстрела по този беточек. Сега вече е в засада Мирослав Иванов, продължава с дрибъл и перфектен пас, няма засада на Иван Стоянов. Той дига на отлична позиция и открива резултата. В 37-та минута Лудогорец побежда. Прекрасна акция на гостите. Гъргоро, Мирослав Иванов, Тарокин е срещу него. Отлична техника на Мирослав Иванов, успява да елиминира двама състезатели. След това добър пас. Тук Михаил Александров обаче предпискаше да изчисти топката в ъглов удар, но доста добре е разчел. Пъка да се получи центрирането. Е сега отново за зелените от Разград контратакуват. Чудесна проява на Кайшара.